Ще ви покажем разказ за жени, които цял живот живеят като мъже. Не са транссексуални, наричат се бурнеши, което на албански означава клетвени девици. Това са жени, които заемат ролята на глава на семейството, след като родът им остава без мъже след кръвното отмъщение в Албания. Изключителен културен феномен. За него ни разказва фотографката Пепа Христова. Изложбата е част от фестивала Фотофабрика на Националната художествена галерия. Когато срещнеш Дранде, абсолютно знаеш, че това е мъж. Ти не се съмняваш за секунда, че това е мъж. Гласът е плътен, мъжки. Че Миле има 8 сестри и когато майка ѝ е била бременна с деветото дете, бащата е казал, ще го убие, ако е момиче. Сестрите ѝ я скриват, за да избегнат гнева на бащата. Малко след това бащата обаче умира. И няколко години след това Чамиле решава да спаси честта на семейството и да стане глава на семейството и да живее така, както бащата си е мечтал. Когато я срещнах, беше по Бански от две части и в долната част на Бански имаше един голям нож. И докато говореше с мен, си хвърляше в устата живи скариди. И говорейки с мен дъвчеше и мустаците на скариите стърчаха и аз тогава си как просто не искам да я срещна през нощта. Видите ли ги? Последното, което ще помислите е, че са жени. Срещаме ги през обектива на фотографката Пепа Христова. 8 години, хиляди километри, стотици кадри, безброй усмивки. Толкова е дала от себе си, за да ни разкаже за тези необикновени жени-мъже. Това е една традиция, която произлиза от средните векове и позволява на жените да приемат мъжка идентичност, да живеят като мъже. Тази традиция няма никаква връзка с транссексуалност. Но има връзка с кръвното отмъщение в Албания. Те заемат мястото на мъртвите си бащи и братя. Единствено главата на семейството може да спаси честта на семейството и затова единственият вариант е една жена да заеме това място и да стане мъж, но условието за това превъплъщение е да се обрече на вечна девственост. Затова ги наричат бурнеши или заклетите девици. Идвам аз от Запада и съответно това ни интересува първо, не са ли имали секс или не са били влюбени, но това ги обезчестява наистина да говорят за това и в един момент ти спираш и усещаш колко е маловажно да питаш тия неща. Това е една промяна на физиката само чрез мисълта и чрез нагласата за това, поемайки тази роля, да си това, без никакви оперативни и хормонални намеси. В обществото бурнешите се ползват с голямо уважение дори от мъжете. Те са много силни в излъчването си, в влиянието си, в властта си. В моментите, когато останем абсолютно сами при снимки и те свалят маската, сякаш жената излиза повече. Но за малко те не обичат да говорят. Всички казват, че са щастливи да живеят един живот пълен с гордост и чест. Ти им вярваш, те са автентични, те са истински и знаеш, че е така. Тези необикновени жени наборяват около стотина в Северна Албания. За Здравей, България, Мария Милкова.